Стали! Селих, чакай малко. Кажете госпожице Зейнеп. Госпожице ли? Умът ли се загуби? Кажи какво има. Ще дадеш ли тетрадката на Емине? Днес няма да идвам. Добре. Нещо друго? Има, но не е нужно да го знаеш. Какво ти става, момче? Боже, боже! Зейнеп, ела, ще ти варя прясно мляко. Хайде, ела! Какво мляко, Диджле? Да не съм бебе! Ела се малко вътре. Тук ми е добре. Ела, момиче, някой ще види, че плачеш. Пий ми един чай. Вземи. Вчера твоичкият ми разказа всичко. Откъде накъде е моичкият? Да не би да се е перчил с това. Не знам. Рече ми, една дума отпрати и ми обърна гръб. В училище дори не ме погледна. Кой кого не е погледнал? И той един... Каза още, от съвсем малки сме приятели, как ни я е срам да се държи така. Хайде стига. Вместо да рониш сълзи, отиди и му кажи в лицето това, което искаш. А вече от теб зависи. Какво ще е то? Къде изчезна Зейнеп? На масата не спряха да питат за теб. Асия навсякъде те търси. Върви да закусиш. Ще тръгнат, а теб ще те оставят. Направи едно кафе, Диджле. Госпожа Бахар поиска кафето в стаята си. Пак имала силно главоболие. Помоли за хапчета. Всички влязоха в час и ние трябва да отиваме. Не искам да влизам в час. Искам да се разходя. Трябва да отидем някъде и да поговорим. При теб може и да не е наложително, но аз трябва да вляза в час. Ти си страхливец. Няма ли да дойдеш? Не. Хубаво. Къде отиваш? Някъде, където няма да виждам страхливци като теб. Добре. Да отидем някъде да поговорим. Отиди и ме чакай в гранчарското ателие на Джихан. Нали не мислиш, че ще седнем в някоя сладкарница? Добре дошли, заповядайте. Добре заварила, само гледам. Тукаш нали сте? Нещо такова. Салих, братле, откъде се появи? Приятелката ми никога не е виждал косите. Ще и ги покаже. Разбира се, вижте ги. Днес няма ли училище? Имаме свободни часове. Учителят е болен. Да ви поръчам ли чай? Не, не, не се притеснявай. Ела тук. Добре тогава. Салих, къде отиваш? Следвай ме. Върви. Колко интересно. На кого са тези коси? На жени от цял свят. Всяка жена, която идва, оставя кичур. Събирани са 25 години. Метин май ме позна. И какво от това? На мен не ми пречи. Заради теб питам. Какво толкова? Показвам нещо на съученичката си. Искаше да говорим за нещо.
държиш странно с мен. Изведнъж се отчуждихме. Брат ти не гледа с добро око на това, че сме си близки. На сватбата открито го заяви. Пак и си приказвал наляво и надясно, че сме били приятели и че аз съм ти обърнала гръб. Ти беше този, който вчера в училище не ме погледна. Не ме ли обичаш вече? Като приятел, искам да кажа. Да се връщаме ли? Добре. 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 Мини първа. Всяка делнична вечер в 10. Подиема Фемили.